Приятели на Матчкаст! Днес в нашото студио е една специална дама, която вече ни гостува за трети път. Познавате я от страхотното предаване на Нова Игри на волята. Тя участва в последния сезон, но наскоро я гледахте в една поредица с изключително интересни разговори. Тя прави подкаста Един без друг на предаването Един за друг. Ние обаче не можем без нея, затова я поканихме. Денислава е в нашото студио и с удоволствие ще си разкажем и ще си поговорим за впечатленията от предаването, за живота и за любовта, разбира се. Дени, с теб не мога да не си говорим за любовта. То пък намерихте с кой да говорите за любовта. Здравей, добре дошла. Добре, зварим. Символ, а ти добре дошла, ама ти се чувстваш като дома си. Аз съм си като вкъщи, на същото място. Да, за теб сме сложили едни хубави фанелки, за които също по-късно ще си поговорим. Как си, първо да те питаме, почина ли си, беше в Тайланд, следим ти социалните мрежи, разбира се. Не само ние, всички. Да, очевидно, и аз видях. Добре си изкарах, беше така нещо ново, защото не бях в Тайланд, не бях до сега ходила в Тайланд, беше ми интересно, ние сменяхме островите всеки ден, то са едни разходки, то е, знаете, различна култура, различни хората, е много хубаво да се сблъскаш тези неща, защото отивайки в Тайланд си дадох сметка, че по-често трябва да посещавам по-бедни държави, защото всеки мрънка колко било зле в България. Когато отидеш някъде, където е по-зле, си даваш сметка колко ти е хубава държавата, страната и така нататък. И започваш да цениш повече по-малките неща. Защото тук като се заседиш се почва. Гледай ни пътищата, тук тази държава нищо не прави, дъра-бъра, такива неща. Всъщност си дадох сметка, че има държави и света, където хората живеят доста по-бедно и не могат да си позволяват и половината, което ние тук в България можем да си позволим. Абсолютно е така. Ти почисти ли си главата, защото като се видяхме с тебе и след игрите, после на Коледа, имаше така... една умора си личеше в теб. Имах ужасно натръпана, психическа умора, имах жестока след игрите. Малко хора могат да го разберат, но всеки като влезне после се сблъсква с това и вижда за какво и да реч, но успях да си отпочина. Супер. Имаше няколко месеца, където беше просто... Чувствах се наистина изключително изтощена. Със сигурност, само че тази година започна доста ударно за теб, не само с ходенето в Тайланд, а и с подкаста Един без друг, който ти води. Нашите поздравления, според нас се справи страхотно и много ми е любопитно как реши изобщо да влезеш в това амплоа на водещ, да разговаряш с всички тези хора, преживяли един такъв социален експеримент, какъвто всъщност е самото предаване. Много странно, когато ми го пуснаха това предложение, аз мислех, че се базикат. Викам, това е някаква шега. Не може да бъде истина. И аз съм много такъв човек, обичам да се впускам в приключения, пускам се с надолу главата, поемам рискове, без изобщо да мисля, доста често какви биха били последствията, ако нещо. Но за мен беше много интересно да се науча и да видя какво от другата страна. Аз съм много социална, много обичам да си говоря с хората, интересно ми е и честно казвам, наистина много се радвам, че го приех това предизвикателство, защото много ме научи. В моите очи може би не се справих перфектно, защото е нещо ново за мен. Малко съм така хвърлена в морето и трябва да се уча в движение. Но пък от този опит няма по-хубав, когато директно така си хвърлен в огъня и се учиш. Дадох си сметка, че е много трудно. Аз мислех, че ще е много лесно. Да видиш какво ни е на нас. Трудно ми беше. Имах така моменти, където доста така плахо пристъпвах. Трудно е да контролираш разговора с участниците, за да изглежда така, за зрителя да не е едно скучно. Абсолютно, да. Но пък имам още да уча. Щастлива съм, честно казвам. Заповядай на 5-ти етаж. Страници между 20 и 23, ако искаш за спорт, ако искаш за футбол, можеш да пишеш. Да дойда да пиша. Във вестника сега, в Матч Телеграф, това е школа. Създава немалко журналисти през годините, между другото.
Чакай, аз първо ме хвърлиха в огъня, после да хода в школата. Давайте, и аз едно време така са ме хвърли. Първия ми ден, знаеш ли, че е бил, отиваш, ето колата 5 часа те чака, отиваш на стадиона, взимаш интервю. Първи ден. Оправи се. И оправи се, да. Това е да видят дали можеш да се справиш. Да, факт. Така че... Но пък винаги си добре дошла в нашото студио. Сега ни предстои европейско. Ще те чакаме тук да коментираме някакви мачове, футболисти. Много ви благодаря. За наше голямо удоволствие. Тъкмо, две жени по-добре от двама мъже. То в интерес на истината, вашата роля е много хубава, но стигнах до извода, че не всеки човек, дори примерно да кажем, че човек, който е ходил в школа, не от всеки може да стане водещ. Така е. Факт, абсолютно е така. Някак си, то си едно такова трябва да си го имаш в себе си, за да можеш да ги правиш тези неща. Защото има сега хора, на които им се отдава, на които не им се отдава. Важно е, нали, да се седи добре пред камера, да говориш добре, да говориш правилно и тези всичките неща. То вече зависи за какво е, защото, примерно, форматът подкаст не ги изисква всичките тези неща, които са за телевизия, ако говорим. Да. Така че, както се казва, нали, може и да си облегнеш така спокойно, да си гледаш нагоре. И да си говориш. Няма да е голяма драма, но все пак, да. И ние, между другото, вече почти 2 години правим и се понаучихме доста неща. В движение, както и ти, предполагам, си се учила. Разкажи ни, всички участници от 5-я сезон гостуваха тук при теб в подкаста. Разкажи ни за тези срещи, какво научи, препознали се в някои от участниците? Също си била в един за друг преди няколко сезона. Да, стана ми изключително носталгично, защото това беше първия реалити формат, реално в който аз участвах. И дори когато посетих и вилата, много ми стана миличко, стана ми мъчно и беше много интересно, наистина, всякак го изживявах с участниците. Това нещо, да бъда хвърлена вътре с тях, знам как са го изживяли и когато дойде някой и само като ги слушам и си казвам, и аз така си мислех преди няколко години. Много е интересно, защото всички знаем, че нещата, които, нали, няма как абсолютно цялото ежедневие на участниците да се покаже. И мисля, че е много хубаво, защото дори и аз самата, гледайки ги по телевизията и после като дойдат при мен и някак си много други неща разбираш и ти е много интересно да разбереш за тях. Честно казано, не знам дали се припознах в някой от тях, защото те бяха просто много разноцветни този сезон. Нямаше как да кажа някой, че с някой си приличаха, просто бяха супер разноцветни двойки. И бяха такива готини, много можеше да седнеш и да си говориш с тях. Пак най-ми направи впечатление, че нямах нито една така мълчалива двойка, която да ги е срам. Това е хубаво, да. Всичките, когато идваха, се отпускаха и започваха да говорят и, нали, има някои хора, които са казвали, че вътре са били, може би, по-стеснителни, ми тук като дойдеха при мен и си отпускаха душата. Ти като ги предразполагаш толкова добре. Много, много хубаво. Нали, добре се почувствах, когато знам, че дойде някой при мен и не му е, как да кажа така, не се притеснява да говори. Това най-ме зарадва. Кое те изненада най-много от срещите ти с двойките и може би коя двойка те изненада най-много? Няма значение в какъв аспект. В какъв етап или изобщо като цяло? Изобщо като цяло. Коя двойка ме изненада най-много? Аз сега просто като се замисля, аз нямаше двойка, от която да не седне тук при мен и да не съм изненадана от нещо случило се с тях. Примерно Маргото и Крис, там аз такова предложение за брак не бях виждала. Нали, като сложа Сияна и Светлю, те също са много, много такива колоритни, готини. Петя и Дилян също. Аз се спуках с тези хора да си говоря и да се смея, защото просто някакси Петя обясняваше, нали, като спука гума, че тя се оправя и то по-скоро Дилян да звънне на Петя. И някакси много, как да ти кажа, във всяка една двойка ме така очуди нещо, но в хубавия смисъл на думата, нали. Беше ми много интересно и така да разбера такива случки. Перник доминира обаче в предаването. Мишето и Венци, те са... Мишето и Венци тази година са нашите големи победители на един за друг сезон 5 и аз съм казала, не знам какво става, но миналата година Hell's Kitchen
Станислав от Перник. Така. Сега мишето... Абсолютно. Перник настъпва много вече- силно. Много жестоко настъпва Перник. Перник е града на вашите кошмари. Нали така, че. На кошмарите на всички участници, така че не трябва да пренебрегват този Абе, казах факт. си аз сега, ако има някъде другаде, дето да се влиза с такова, задължително отивам в Перник малко този въздух да го подишам там. Може, ще влизаш и някъде другаде. Не. Моля ви се. За сега, За сега не дей. Виж, тук те почнахме с офертите, вестници, нови формати. Направо вече ще вземе да ми стане навик. Внимание. Извън подкаста, с който се занимаваше в началото на годината, с какво е заето ежедневието ти, Дени? Главно с реклами, които, нали, така, хубаво, че стана така, нали, аз не очаквах, имам доста голям интерес за реклами и подхванах и този груминг, който завърших си го, лицензирах се, просто смятам, че е добре, нали, да имам практика, да мога да се уча още малко и тогава вече, нали, да започна евентуално самичка, така че това ще ми е някакъв дълъг път, който тепърва искам да извървя, но с животинките най-ми е така да се занимавам. Няма как. Ти това си го... Още тогава го каза, че ти е цел. Да. Така че сега си, може би си остава на заден план малко всичките... Малко... Как да го категоризирам? Социални мрежи, айде да го кажем. По-скоро, може би сега съм наблегнала на това и съм оставила малко другото назад. Да е социализация, айде не социалната. Да, социализацията. Малко назад съм я оставила, защото просто гледам да се фокусирам над едно нещо, когато го правя, защото тръгнали с 5 дни под една мишница, твърде вероятно е да изпусна 4 от тях и накрая нищо да не стане, примерно. Така че едно по едно. Както се казва, не слагай каруцата пред коня. Точно така. А щатите фигурират ли още в твоите планове? Миналия път се беше замислила леко дали да не се връщаш. Знаеш ли, много ми е... Аз не мога да разбера защо така на някакъв кръстопът съм. За сега не, обаче по някое време ми щуква нещо в главата и си казвам, май ще е по-добре. И почвам да се мислиш. Да, почвам да се замислям. Нали, от време на време, за момента не, защото искам да видя как ще ми тръгнат нещата, нали, тук. Много си обичам България, но просто има някои неща, които не знам дали мога да живея с тях. Продължават да си те дразнят и да те чувъркат. Много, да, просто менталитета и нещата в хората, просто защото... За България си говорихме, че няма да напускаш България. Не, защото ще стане лошо. Много, много си обичам България, винаги съм го твърдяла, не случайно съм тук, но просто има някои неща, които не знам. Много ме дразни мущията в хората. То е така и мене много ме дразни. Между другото ти кажа, че ти щукват някакви неща, това като цвета на косата. Предния път, като си видяхме, беше черна коса. Първият беше руса, после черна, сега пак руса. Леле, казвам ви, аз не... Значи те хората не можаха да го разберат. Аз имах ужасен проблем с това, че просто косата ми беше след игрите много, много изтощена. Ти каза, Супер изтощена. И аз викам на моята фризьорка, дай да оправим този проблем. Викам, с какво можеш да го оправим? И тя тогава ми казва, тази фризьорка, при която ходих тогава, ми казва, единствения вариант това да се оправи е, нали, да си с тъмен цвят. Да. И аз викам, боже, абсолютно, никога не съм била. Слагаме ние екстеншени там по мене, гледам. Викам, не е толкова зле. Обаче то е моментна реакция. Да, след това, като се гледаш всяка сутрин в огледалото черна. Леле, муртиша, направо ви казвам. Най-лошото е, че това, когато си отварям очите, е първото нещо, което виждам пред огледалото. Ако беше нещо друго, ще си кажа, айде ще задържа. Обаче... Тоя черен цвят, направо изглеждах като муртиша и си викам, кой идиот в мене ме накара и ми каза, че ми е окей това нещо. И следователно седнах на стола при новата ми фризьорка за 12 часа. 12 часа? 12, а тя трепереше отгоре. Аз отидох на пробих. Взимам и 3 кичора, да види дали пък случайно няма да трябва да остана с гола глава. Дали ще ми изпопада косата. Тези 3 кичора задържаха и тази интервенция цялата. И на следващия ден, 12 часа моята коса, няма да ви лъжа, имаше щети, но аз го знаех.
Аз просто седнах на стола и казах, ако трябва да остана по череп, викам просто трябва да съм руса. Разбираш ли? Направи нещо по въпроса. И общо взето за 12 часа от черна станах на руса, като не стана веднага това русо. И до ден днешен няма да ви казвам как се боря с растежа на косата си. Много е страшно, много е съсипана, но за това иска време. Със сигурност. Така е. Но това нещо ще ми държи доста дълго време влага. Това е един, страхотен урок, как да не бъдеш глупав. Разбираш ли? Това аз продължавам да твърда, че беше добре. Дени, ти винаги изглежда добре, но да, може би с Русто е твоят цвят. Русто си ми е бомбонският цвят. Да. Това черно трябва да изглеждам сериозно, аз не мога да бъда много сериозна. Дени, между другото и последния път, като се видяхме, освен черният цвят на косата, беше отслабнала доста. Много. Емоционално ни сподели, че не беше в най-добрата си форма тогава. Сега изглеждаш много по-добре. Това на какво се дължи? Намерила си нещо, някого? Не, всъщност, даже седа надалеч. Не искам никой. Казва го водещата на любовно предаване. Аз още тогава ви споделих, че може би след игрите, нали, след цялата случка с Релев, имам нужда да остана сама. И имам нужда така да си извърва някакъв път самичка, да се оттърса от всичко, от тези емоции, защото емоциите след игрите ми дойдоха в повече. И според мен това се случва във всеки сезон масово при участниците, които го прикриват и казват, то не е така, ама вътрешно много добре знаех, че е така. И според мен повечето не искат да си го признаят. Е редно, нали, да се споделят тези неща, защото идват и нови сезони, нали, те хората дори не вярват, че не ядем там, няма проблеми, но нали, трябва да знаеш горе-долу с какво ще се сблъскаш и просто цялата емоция, която те връхлита от това предаване е огромна. И може би на мен това ми подейства, не знам, малко в повечко ми дойде и отслабнах. Мен не ми се ядеше, бях се свила така и просто в един момент, когато успях да се оттърса и разцъфнах и си се върнах. Да, абсолютно. Сега изглеждаш наистина така спокойна, уравновесена, освен нали красива ти и тогава беше просто наистина здравословно не изглежда добре. Емоционалното състояние ти се отразяваше и на външния вид. Много ми се отрази, няма да лъжа, всички го забелязвах. Аз бях станала 43 кг. Направо бях, ходех и ще се щупя. Да. И майка ми се беше изплашила и каза, почни да ядеш, това не е добре, да ръбъра, възвърнах си се, но не ми беше тогава комфортно, но явно беше някакъв период, през който аз трябваше да си премина. Как го премина? Смисъл нещо конкретно направили или просто му даде на времето да си минава? Дадох му време, може би така някак си изчистих хора, които покрай мен. Изчистих много енергия, хора, които не ми бяха нужни в живота до този момент, в който аз си мислех, че нали тези хора нали, са ми приятели и трябва да са ми в обкръжението и така нататък. И в момента, в който успях да отсея така хората и да си остана с един тесен кръг от хора, на които наистина държа и го осъзнах, тогава съвсем вече някак си душевно се отпуших. Много, много странно да го обясниш, но то изведнъж просто ти олеква на душичката. Така е, да. Много е странно, когато си заобиколен от неправилните хора, защото имаш чувството, че всичко ти ходи надолу. Всичко ти ходи надолу, когато някак си все едно си нали, заобиколен от тези хора и ти до каквото се докоснеш, то просто, поне при мен така беше, то се събаряше до основи. И в нищо не ти върви, ама само на кръг. Си викаме, Кати, какво го заслужих това нещо, какво съм направила и почнах си задавам аз въпроси в главата, дали не съм сбъркала аз нещо. Да, ти първо търсиш, нали? Аз търся винаги вината в себе си, никога не соча първо човека и казвам, ти си виновен. Винаги гледам първо да благодаря. Значи за мен е много важно човек да може да благодари, да прощава и да се извинява. Да. Много е важно. Тези три качества да ги има в един човек, защото това говори много за самия теб като личност. И просто като изчистих тази цялата негативна енергия около мен, някак си ми тръгнаха нещата.
И си казах, стига, повече няма за какво да ти е тъпо. Било каквото било, минала си през каквото си минала, ставаш, тупаш се и продължаваш напред. И си имаш обицата на ухото. Точно така. Задължително. Даже няколко имаш, като гледам. Няколко. Направо съм се окичила. Представи си колко обици на ухото съм си сложила от грешки. Но така човек се учи докато е жив в крайна сметка. Абсолютно. Съжаляваш ли за нещо? Като говорим за тези уроци, които си научила по един или по друг начин, по-скоро по втория? По-скоро, изобщо даже не съжалявам, в един момент съжалявах. Докато не си дадох сметка как това ме спасява и ме кара да порасна, нали, чисто житейски. Ме накара да порасна и в други насоки, нали, ти започваш по съвсем друг начин да гледаш на нещата. И до един момент не го оценявах и си викам, сега съжалявам за това, съжалявам за това, що на мен се ми се случва. Обаче после разбирам, че добре, че се случило така, че да разбера нещо друго. И то винаги така става, така че по-скоро не съжалявам, ами за мен всяко нещо е един урок. Важно е човек да може, дори когато нещо не ти е тръгнало, когато нещо не се е получило, да си кажеш, така е трябвало да бъде, така е трябвало да стане, това е един урок. Нали? Дори и с хората, всеки, който ти идва в живота и си тръгва по някакъв начин, всичко е урок. Това е така, да. А между другото, твоя любим Левски не си научи урок. За съжаление. Значи, тази година? Да, тази година нещо, моят любим Левски, нещо не можем да изкопаме ние от дупката. Нищо, но пък има положително събитие. Сега ще има 110 годишнина. Да. Ти беше един вид лице на тази 110 годишнина. Да. На официална снимка на екипа. Да, много така си изненахме. Приятно, като я пуснаха приятно. От Левски. Абсолютно. Ами дядо ми се обади и каза... Дядо ми се обажда и... Ами деде, тук на Левски нещо... Аз ще ти дам един номер, ти се разбери. Викам, добре. Звъня, нали, хората ме поканиха да им гостувам и да ги рекламирам. Да. И аз казах, нали, да, все пак дядо ми е легенда на този отбор, няма как да откажа. И за това наистина приех, но най-вече заради дядо. Той гордееше ли се да те види с тази юбилейна 110 годишна фанелка? Много беше щастлив и беше много горд да ме види с тази фанелка. И той си има фанелки, колко много, накрая трябваше да отида и аз си дам една фанелка. Как така е. Ти беше с Ники Михайлов и с Божинов, май? Да, с Ники Михайлов и Божинов и едно малко левскарче. Сладичко момченце. Да, аз му забравих името на момчето, извинявам се. Но да, той е в школата на Левски, тренира там, беше дошъл с майка си и опасна работа. Дени, между другото, тук от няколко така 10 дни се говори усилено за един трейлър, който успя да събере почти 3 милиона гледания за отрицателно време. Това е трейлъра на предстоящия филм Гунди, легенда за любовта, който ще излезе на кино на 18 октомври. Ти изгледа ли тези 2 минути? Как те накараха да се почувстваш и ще гледаш ли филма, разбира се? Няколко пъти го изгледах. Трейлъра жесток е и докато го гледам, просто настръхвам. Много нямам търпение до 18 октомври. Аз съм сигурна, че кината ще бомбандират и всеки ще иска да го гледа. Със сигурност. Наистина ми е много еуфорично за този филм и нямам търпение да го гледам. Ами да, то защото, извиня, че те прекъсвам, има и любовна история в него, говорейки си за тази цялата любов, подкаст един без друг с друг. Реално там също една изключително емоционална любовна история се разказва. Да, ще бъде изключително интересно, защото то, нали, спорт, любов, всичко това и според мен ще бъде един страхотен филм, за който се разказва много и така те връща, особено примерно набори на дядо ми, ще бъдат много така, ще им стане много мило, като го гледат, защото те връща във време, в което, нали, цялата тази история за спорта, за всичко, което е много хубаво и се надявам нали, по-млади деца и, нали, сега спортисти настоящи, които са и тръгват да пробиват в спортната си кариера, да го гледат и така да се позамислят за някои неща. Много правилно казано. Иначе този филм със сигурност не е само за левскарите, а пък е абсолютно за всички хора, дори за нефеновете на футбола, така че ще го чакаме с много голям интерес.
Надявам се и не фенове, и всички, нали, да се съберат и да го гледат, да няма, нали, такава вражда. Нали, няма да го гледам, защото... Естествено. Да, но наистина се надявам и вярвам, че всички ще го гледат, защото все пак е за, как да кажа, като част от българския футбол, когато сме били на върха. Онези времена. Онези хубави времена, да, които смятам, че ще бъде, пак казвам, полезно и за подрастващи, за деца и за, нали, така, и тинейджери, които са спортисти, без значение в какъв спорт, защото знаем, че това дава много. И дисциплина, и всичко. И би било хубаво да се замислят на тези неща. Сигурност. Ще заведеш и дядо сигурно да го гледа. Задължително отивам на филма с Гунди с дядо. Задължително. Така че няма как, това няма да се пропусне и нямам търпение до 18 октомври. И така от време на време се връщам да си гледам трейлърчето. Ходи ли на някой матч? Ами аз не бях в България, когато... Мачове всяка седмица. Ти не съм ходила. Била една година в България. Малко ме е страх. От кое те е страх? Ами ти не виждаш ли какви неща стават по мачовете? Виждам, то за мен може би си е нормално. Нали? Да, ние между другото, не знам дали знаеш, имаме клип с нея от националния стадион от миналата година на Левски ЦСКА и залягахме на видеото си виждани ракети. Как беше много страшно. Сега разбираш ли защо не ходя? Нали, предпочитам да си го гледам от диванчето вкъщи или където се намирам, но тези места са малко опасни. Между другото, извинявай, че те прекъсвам, на стадион Славия не е много опасно. Стига с тази Славия. С дядо ти гледаш ли мачове, ми е много любопитно и дали ги коментирате? Ами аз рядко така да седна да гледам с него мач, но когато му се обадя, където и да отидем примерно нещо, дядо, здрасти, как си? Дядо, гледам мач. Нон-стоп гледам мачове този човек. И аз, ако има някаква прогноза, първо минавам през него и после вече отварям да чета където и да било, защото той е информиран с всеки един отбор, какво се случва по всяко време. Ами, значи, той е идеален да го поканим в нашото студио. За наше много голямо удоволствие да ни гостува една такава легенда на Левски, между другото. Според мен ще отправяме му покана официална, твоята прекрасна внучка да те доведе тук. Айде, дядо, да дойдеш да седнеш тук. Сигурна съм, че има много истории, които да разказва. Сигурна съм, че и на теб ти ги е разказвал. Много и до ден днешен, като седнем на обяд, на вечеря, като се съберем така семейно и разправя едни истории, и викам, голям смях, но неговите истории не свършват, те са вечни. Те са просто вечни, да. И едно много интересно, защото пък много е различно. Все едно чуваш за някакъв футбол през някакъв друг свят, който е съществувал някога. То наистина е друг свят съществувал. Друг свят, нали, като обяснява как дори Левски и ЦСКА, когато са играли, нали, отиват на стадиона, те са си конкуренти, нали, пак ги има футболните запалянковци, всичките тези, но когато свърши мача, всички се уважават, нали, и сядат на една маса дори. И просто това, което се случва сега в днешно време по стадионите, нали, няма нищо общо с тогава, когато е било. За съжаление, така е. Напоследък много се модернизираха така враждуващите отношения между агитките и вече всякакви неща се измислят. Сега беше напоследък. Внимавай между другото, защото сега най-новото е стикери лепени навсякъде на някакви неща и под стикерите нощчета за бръснене. Тоест, ако тръгнеш да отлепеш, се нарежат пръстите. Това сериозно? Да. Това е най-новата мода, така да кажем. Това е тия хора всеки ден са ново 20. То потенциално в нещо интересно да го... Да. В метрото, примерно, стикерна. Няма значение на кой отбор и долу ост. Като говорим за тия хора, майко! Като говорим за такъв тип хора, ти имаш ужасно много последователи в социалните мрежи. Сигурна съм, че някои от тях пишат и споделят доста неподходящо съдържание за една дама, ако мога така да се изкажа. Как успяваш да се оттърсиш от всички тия неща, които неизменно те съпътстват, защото с хубавото върви и лошото? Честно ли? Спрях да им обръщам внимание. Значи след игрите, нали, много така обръщаш внимание, гледаш, нали, както на хубавите, така и на лошите. Да, нали, обръщаш внимание на всичко. Но в един момент просто вече до тук ти идва и не можеш ти да искаш, не можеш, защото то ти омръзва специално. То става еднообразно.
Еднообразно става, да. Те не спират и аз, примерно сега, като съм заета в ежедневието си, те дори мои приятели много добре знаят. С мен не се пише, звъниш ми. Защото аз, ако примерно тръгна и карам 20 минути и не си ръчкам из телефона, като го отворя, той е някаква лудница. И аз просто казвам, ако има нещо важно, по-добре ми звънете, защото с писането е страшно. Аз наистина не разполагам с това време да седна и да си чаткам по цял ден. Нали, сега затова всички близки и такова да знаят, да ми звънат. А на другите вече, да ви кажа честно, даже започвам и да се смея. Сега вече ми става смешно, нали? Но не им обръщам внимание, някак си все много си като претръпнал. Много спира да ти пука чак толкова. Като говори за... преди малко, като спомена, че много хора си изчистила от живота си по време на този период на емоционален спад, който претърпя в края на миналата година, предполагам, че има хора и от игрите. Ние по твоите публикации виждаме, че продължаваш да поддържаш с част от тях приятелски отношения. И с кого друг продължаваш така топли чувства да обменяш и кого наистина зачеркна и се чувстваш много добре от този факт всъщност? Честно казано, хората, с които продължавам, нали, да държа до ден днешен много близък контакт и се чуваме много често, даже с някой се виждаме всеки ден, са Никол, Дунев, с Марто също, нали, след като там вече Пито платено всичко потуши се войната, да, има мир. С Марто, нали, Никол и Дунев най-често си говоря, като, нали, чувам се доста често така от време на време, нали, с Мастагарков, с Крум и с останалите, но има хора, които примерно съвсем така аут. Дори аз не желая да поддържам контакт с тях, защото просто някак си стават някакви неща. Аз съм сигурна, че и в другите сезони го има. Стават някакви неща във времето и просто пътищата ви се разделят. Да. Нали? Но не поддържам никакъв контакт с Румен, с Мудева. Абсолютно никакъв. И честно казано, не изгарям и от желание да поддържам контакт с тях. С кой друг аз? С Рълев. Може би хората ще се запитат. С Рълев, ако се видим, се поздравяваме, нали? Ако има нещо, примерно, някакви въпроси за такива гостувания, където ни канят по детските градини, се окажем в един списък, също, нали, чуваме се, нямаме нищо против. Защото пък много е лошо, когато си бил с някой човек, да говориш после лошо за него. Нали? Това е бил твоя избор някога. Факт. И после да се обърнеш срещу това е много грозно и някак си ми е инфантилно. Сега не сме хора на по 15 години. Запазили сме си някакви нормални отношения, не се чуваме, нали, но пък ако се видим няма да се подминем, защото то е грозно. Но там също може би, нали, Рълев, не съм скарана с него, разбираме се, но съм благодарна, че не станаха нещата, защото някакси така си мисля с някакви мои лични причини, че за добро не станаха. Така че и за това се радвам. Аз даже, гледай, аз не мога да си сета. Смятай колко... И то времето минава. Една година, не, по-малко от година, ама си мина. Чакаме Гатю сега да ни гостува за Hell's Kitchen, да разкаже. Той пък ти пое едно ампула, той пое съвсем друго ампула. Да, съвсем друго. Няма. Аз така или иначе в началото си бях примерно близка с Рълев, с малкия Рълев, с Мишо, с Румен и с Мудева, но сега, честно да ви кажа, не. Да. И някак си много е различно, обаче като излезнете от самото предаване и като свърши всичко и тези хора някак си... Да? Или по-скоро не се променят, те са си били такива. Разбираш всъщност какви са били. Честно казвам, може би те държи този адреналин и цялата еуфория от предаването. В момента, в който свърши, много бързо се забравя всичко. Супер бързо се забрави и, нали, това нещо там, където е по социалните мрежи и хуахо на една маса, е до време. Да. В момента, в който свърши и се мина 2 месеца, виждате ли колко често се събираме? Нормално, това е, всеки си поема по пътя и с времето се размиват те отношения. Това е като началното училище, гимназията, класа. Така е, да. После университета, нали, вие сте всеки ден се виждате, учите заедно, после обаче всеки си поема по...
И малцина оцеляват, както се казва в този приятелски кръг. Много малко оцеляват, да. И някак си, ако видиш някой да, нали, така да са си много приятели, според мен това даже е по-изкуствено, отколкото като се случи при нас, защото нашия сезон на Игри на волята може би е направил впечатление, че ние не сме толкова задружни. Като предишния, примерно. Предишния бяха много задружни. Обаче това нашето е доста по-реално с нещата, отколкото в предните сезони. Да. Смея да твърда поне аз, защото малко или много сега влизаме всички в този сезон и ти преди да влезнеш в Игри на волята си имал друг живот. Така е. Имал си приятели. Да. И нали, в един момент излизаш от това реалити и хората виждат само единствено, че ти си около този кръг от хора. И какво се случва, ти забрави за предишния си живот, забрави за приятелите си, забрави за всичко. Аз това ще те питам, на кое място така поставяш вашия сезон, сега вече като е минало време? В сравнение с другите. Да го ранкнеш, така да кажем. Със сигурност нямахме много силни жени. Това, ако така трябва да го ранкна, нали, от към самата тематика на сезона, че имаше много двойки, може би е най-доброто, защото беше много интересно. Днеска си амазонка, утре си старейшина, после гладиатор, не знаеш къде ще попаднеш, в кое племе. И не знаеш с кого, дали ще си с майка ти, дали с брат ти, дали сам. Да, и според мен това беше много интересно, че имаше такива завъртания в играта, защото държеш цялата игра и нали, хората под напрежение, защото не знаеш какво ще се случи в следващия епизод. Така както за зрителите, така и за нас беше вътре шок и всеки седеше на тръни, че иска да се следи при племето. Но пък от към страна на, как да кажа, много интересен беше нашия сезон. Знаете ли, ако трябва да ранкна нещата, аз не мога да ги ранкна с никой сезон, ще ви кажа защо. Защото няма сезон със сезон, който да е еднакъв. И всеки сезон си е уникален по неговия си начин. И много ме дразни факта, когато чувам други, как да ги нарека, не знам, колеги ли да ги нарека по други подкасти, които са бивши участници в Игри на волята, където те непрекъснато, нали, идва някой друг сезон и те говорят как техния е най-добрия. Ама всеки сезон си е уникален по неговия си начин. Си е най-добрия в дадено отношение. Ти не можеш да седнеш и 5 сезона на Игри на волята да ги съпоставяш с друг, защото те не са еднакви. Тематиката не е еднаква, хората не са еднакви. Толкова беше еднакво, то щеше да бъде скучно. Точно така. Да, ма в същото време гледаемостта, сега не съм гледал точно цифрите, но мисля, че вашия сезон е най-гледан. Най-гледан е. Така че това може би трябва да е най-така сериозни критерии, ако трябва да ранкваме. Ако трябва да го ранкваме, нашия наистина просто беше много гледан, най-гледания сезон, за което аз съм изключително благодарна, но просто има хора, които и дори, нали, пак казвам, бивши участници, дали от злоба ще го кажат, дали от завист, нали, че техния не е най-добрия. Ама няма най-добър сезон, човече. Всичките са си уникални сами по себе си, нали? Но по гледаемост най-вероятно ние ги бихме. Така е, факт. Между другото, сега има вече кастинг за новия сезон. Да. Значи, казвам ви, аз бях съдийка на мишето на кастинга, когато беше. Боже, като влязох в залата, като ги гледах тия хора и едни вълни обляха ме едни вълни, като почне си викам, леле, миналата година по това време. И аз бях така, бях много във форма, много треперех, много се чудих, бях в страхотна еуфория и като ги гледах, честно казано, направо започна супер много да ми липсва. И... много ми липсва. И като ги гледам, и то ми останала е само хубавата емоция от Игри на волята. Това е най-важно. Да, и честно да ви кажа, така, всичко бих дала да отида за една битка, да се върна на арената, да си начешам крастата и да си тръгна. Всичко е възможно, между другото, продуцентите също слушат, гледат. Нали чухте? Така е. Всичко е възможно, да, но някак си много е странно, когато влезнеш в един такъв формат, при всички е било така, нали, има един момент, в който съжаляваш, че си влезнал. После те удри една друга фаза, чудиш се какво се случва и третата фаза, вече като мине някакво време, остават ти само най-хубавите спомени. Абсолютно, спира да ти пука и действаш. Както всичко в живота, между другото. На финала на нашия разговор... Да, защото ние може да си Ние може да си договорим. На финала
на нашия разговор искам да те питам за любовта. Готова ли си за тая любов, която всеки един човек чака и реално искаш ли да ти се случи? Много искам да ми се случи. Значи аз не знам жена, която да не иска да й се случи. Даже като бяхме в Тайланд, нещо се бяхме заговорили с нашата компания и аз искам да се видя като булка. С една хубава сватба. Нали, си я представям вече в главата, нищо нямам човек до себе си. Кажи, каква е сватбата? Сега ще ти кажа, аз съм си я представила. С една хубава гледка, примерно. В България задължително. Това е задължително. И сега, ако ти кажа, някой ще ми открадне идеята. Да. Няма да ти кажа. Обаче обещаваш да дойдеш да ни разкажеш първо на нас. Ще ми кажеш след предаването. Ти пък да вземеш ти идеята. Абсурд. Някой ще ми вземе идеята. Сега няма да ти казвам, че имам, знаеш какви хубави идеи? За много хубава българска сватба. Добре, кажи втората най-добра идея. Айде. Нали кажа, че имаш няколко. Няма да казвам, че всичко е идея. Но готова съм. По принцип съм готова. Вече мога да кажа, че си готова да преминеш тази следваща крачка, стига да усетиш, че човек е за теб. Готова съм, да, но ми е много трудно да си намеря човек и не знам. Не казвам, че, нали... То все пак трябва да те удари. Да. Ако не те удари да си кажеш така, да си като цапнат с мокър парцал през главата, няма смисъл, нали? То не казвам, че проблема е само в мъжете, защото няма читави мъже. То и аз съм си, нали, малко така катил от време на време и аз имам някакви трески за делкане. Не всеки може да ме търпи. Не съм за всеки и... това, което е за мен, няма да ме подмине и си го чакам да дойде. Не насилвам нещата. Когато дойде време, то ще си дойде само. А до тогава животинки, социални мрежи, почивка, фитнес... И купон. И левски. Да. Левски това е. на 110, до година на 111. 111. 3 единици. 3 единици. Така. Ти имаш 4 единици на твоята ръка. Имам 4 единици. Питат ли те често? Извиняй, Мацка, колко ти е часа? 11. Да. 11 отдавна мина. Абсолютно. Но Дени, ние ти пожелаваме всичко това, за което мечтаеш, наистина да дойде в твоя живот, да те удари един парцал и всичко останало. Дай Боже. Не, разбира се, буквално. Аз така. Хайде, няма да казвам, нали, не в буквалния смисъл да ме удари парцал, но да. От хубавата гледна точка на нещата. Е това всичкото нещо да ти се случи, защото ти го заслужаваш, тая енергия, която притежаваш, трябва да можеш да продължиш по най-добрия възможен начин. Дано, благодаря ви, че ме поканихте. Беше ми изключително приятно да дойда и да си поговоря след толкова време. Имам чувството, че е минало супер много време, а то не е. А то е минало, може би половин година, нещо такова. Да, обаче някак си имам чувство, че не съм била отдавна, или не знам защо. Такова чувство имам. Вече сме заедно нова в нова ера. Абсолютно, да. Благодаря ви наистина за поканата. За мен беше удоволствие да дойда и да си поговоря с вас днес и ви пожелавам всичките пожелания, които ми пожелахте, да ви се връщат от сърце. Дай Боже, да сме живи и здрави, както се казва. А вие останете с Мачка и не забравяйте да цъкате камбанката и палеца нагоре.